Improvisation. This is hard. Да ще кажеш? Пример. Да. Може да развали, да, ама им беше представа за... То върху тебе всичко се развали. Естествени цветя. Oh, we now maybe it's play Huron. It's time for Holon. Всеки си избира отново другарче. Подбойки се изпълнява. Заставате гръб в гръб. Показвам. Гръб в гръб. И отброяваме 6 крачки. Тръгвайте. И се убиваме. Едно. Орлин, аз ще Връща се към мен. Слушайте. След което отново отброяваме 6 крачки. Се пешком. Не. 5, 6. Супер. Когато стигнем един до друг, една голяма прегръдка. Първия път правите това с отворени очи. Втория път обаче с затворени очи. Ако случим някой да работи. Това е една приятна възможност. Всеки да си намери двойка. Има ли някой без другарче? И Славе там, поставяй тия камери. Супер! Прегръдка. Сега същото упражнение с затворени очи. Ама и на отиване са затворени. Да, и на отиване и на връщане са затворени. Ама, Затваряй очите. Ами как да разберем кога да тръгнем? Броиш крачки. Браво! Да. Започваме. С затворени очи през цялото време. 6. Браво! Смяна на Ромео и Жулиета. Започваме. Още веднъж. Ето! Браво! Искам горе. Който иска да бъде пикник, казва искам горе. Искам горе! Не. Искам долу. Някой ще иска ли почист? Айде, бобе! Всички, всеки един хваща. Борянки, отпусни си главата. Така. Сега носи тия, докато ни пожелая да слезе долу. Ми може. Много нависоко си гледаш краката. Какво правите ви? Значи ви се също ли ще падне долу? Тук има хора, които не участват в отбора. Всички. Иска долу, Нека тук на тази вид. Нека. Айде, падай! Не така. Айде. Ръцете да бъдат как не слезете долу. Сега подайте ръка, де. То не беше включено в правилата и тъде. Нали сме доброволци? Друг иска ли? Аз? Знаеш кой готно?
Ивка! Хващай, Ивка! Не съм ще носите, не интересно. Не, то не иска, не дайте на А, синоте! Росито! Може и момчета, може. Може едно момче сега. Хайде, Луиза! Ай, Христото! А, да! Айде пак бубето. Нали върви? Ама не. Еми то влезе. Колега, събери си краката, Христо. Главата някой да му хване. Много ниско. Така отпусни ръцете настрани. Ми те много ми ръки. И стига ли вече? Ай, чакайте ни вече. Ема той не е пожелал. Плавно. Пускай ти го, бе! А сега ръка го! Той направи. Его! Добре, но след момент. Именно да видите, че вече Айде, Преславе! Ай, Преско! движи се. Хайде цялата група сега, всички участват. Ама ела тук е леко. Чакай да Искам почивка. А, супер, ето това е. Хайде, цялата група. Хайде. Аз и аз не знам. Надолу, не къде си ги Преславе, довери се, отпусни си главата. Той си е под напрежение при цялото време го тия. Искам да ходя. Тя ще ме разбере. Дайте да помагате. И тук кръст. Бавно, бавно. Айде, Поля! Хайде. Движете се. Всички. По-якички, защото този трябва да си Къде са мъжете? Мъжете! Айде! Браво! Ваня, отпусни се. Имаш почивка. Благодаря всички за участието. Който желае може да полегне на тревата, ако се нуждае от почивка. На участвалите чистито, на останалите успех. Готля. Сега да направим един опит за църква.